Сеитбооборот. Работата с системата CropWise Operations започва с въвеждането на полетата и сеитбооборота. Можете да добавите както исторически данни, така и план за текущия и бъдещите сезони. Ако историческите данни за сеитбооборота са били загубени, с помощта на инструмента разпознаване на културите, системата може да помогне на потребителите частично или напълно да възстановят загубената информация. Планиране на работата. След планиране на сеитбооборота в полетата е необходимо да се пристъпи към планиране на селскостопанската работа за сезона. Инструментът планиране на работата е подходящ за масово планиране на земеделски операции. За създаването му е необходимо да се изберат група от полета, статус, сезон, планирани дати на операциите, вид и подвид работа, която ще се извършва. Няколко полета могат да бъдат включени в селскостопанския план наведнъж. Потребителят може да избере необходимите полета ръчно, на картата или от списъка, или да направи масов избор според културата, зоните на продуктивност или зоните на влага. При създаване на земеделски план се генерират редица земеделски операции, отделни записи за всяко поле. Селскостопански операции. Потребителите имат възможност да наблюдават и контролират хода на земеделските операции според техните статуси – планирани и в ход, изпълнени, както и да виждат хода на работата в почти реално време. На страницата на селскостопански операции има възможност за преглед на информацията за резултата от работата, изпълнена площ, реални дози на третиране, данни и следи от работата на машините в рамките на конкретна земеделска операция. Център за наблюдение. Началната страница за работа с системата е центърът за наблюдение. Тук се събира основната информация за полета, засети култури и актуални данни за основните показатели за развитие на културите, оценка на добивите, както и данни от финансови портали и новини. Системата предоставя редица инструменти и възможности за наблюдение на развитието на посевите, интензивността на растителността и състоянието на посевите. Потребителите получават актуална информация за полета и посеви, данни за NDVI индекса на всяко поле. Можете да анализирате тенденцията на развитие на културата като цяло или по-отделно за всяко поле. Автоматично известие за промяна на вегетацията. През сезона системата изпраща автоматични съобщения за внезапни промени в вегетацията на културите. Това помага за навременното идентифициране на потенциални огнища на проблеми в полетата, болести, вредители, технологични грешки по време на селскостопанска работа и за реагиране на тях преди да възникнат сериозни заплахи за културата. Задачи за обследване. През сезона се извършва по-подробен анализ на вегетацията на културите и откриване на зони на разнородно развитие и проблеми в полетата с помощта на високоточни сателитни изображения. В системата са налични сателитни изображения с резолюция 3, 10, 15 и 250 метра на 1 пиксел. Използвайки набор от функции, потребителите сравняват визуални изображения на полета с карти на терена, както и карти на вегетацията в различни формати и идентифицират потенциално проблемни зони. Проблемните зони на полетата могат да бъдат маркирани с точки за по-нататъчна физическа проверка на полето. След анализа на изображенията се създават задачи за обследване, набелязани точки, дати за обследване и отговорници за този процес. Агрономът, който отговаря за полето и който е определен като отговорник в задачата, ще получи известие в мобилното приложение CropWise Operations, че е необходима проверка на полето. Приложението ще помогне не само за определяне на текущото състояние на културата в полето, но и за навигиране през полето в процеса на създаване на отчет. Доклад от обследване. След това се извършва обследване на полето и се документира цялата важна информация за състоянието на културата като цяло, както и на всяка точка за проверка по-отделно. Определят се фазите на развитие, събира се информация за проблеми, болести, неприятели, плевели, технологични грешки, пропуски, разнородност на посева и други. Освен това е възможно да се посочи степента на увреждане на културата. Можете да добавите неограничен брой снимки към всяка точка, които ще бъдат обвързани с местоположението.
Ако на оборудването са инсталирани допълнителни сензори, например сензори за разпръскване, те могат да бъдат интегрирани в системата и да наблюдавате действителната норма на приложение в реално време. При завършване на задачата можете да се запознаете с резултатите от работата на машината: движение, хектари, изминато разстояние, разход на гориво и други. За да видим и контролираме работата на всички машини във фермата на един екран, можем да използваме общата телематична карта. Данните на картата се актуализират в реално време. Прогнозен добив. Алгоритмите на CropWise Operations изграждат прогноза за добива за всяко поле през целия сезон, за да сме сигурни, че сме на правилния път за максимален добив. Тази прогноза е динамична. Променя се във времето според състоянието на културата, метеорологичните условия и други фактори. Това дава възможност да се наблюдават промените в прогнозата за добива, да се реагира на време на тях и да се вземат подходящи решения за поддържане или увеличаване на добива.